Така, движим се посока София в област Ловеч, населено място Микре. Посоката ни е Варна-София. Влизаме в населеното място, разбира се 50 км ограничение. Минаваме населеното място с около 50. Гледаме, разбира се, да не превишаваме, тъй като слагат камери. Излизаме на населеното място, което показва табелата ето тук. И няма други ограничения. Според закона за движение по пътища, лек автомобил може да се движи от тук с 90. Продължаваме. Следим си движението, гледаме около нас какво става. Шофираме си спокойно. Виждаме тук от далеко още табела за населени места. Продължаваме да се караме спокойно, тъй като няма други ограничения. И в един момент, така ще си позволим тук да спрем на аварийни, виждаме ето това, ако изобщо го видим. Така. Мокни. Така. Знак за пресечка вдясно и 60 км ограничение, което реално не се вижда. Сега спираме, успяваме да го видим, но в движение този знак изобщо не се забелязва. Минахме от тук преди около 3 часа и нещо. При преминаване след знака, ето на кръстовището тук седи патрулен автомобил, който следи за превишена скорост и снима хората. Със сигурност, който мине с над 60 ограничение, бива санкциониран, но ситуацията показва в принцип, че човек, ако не види този знак, не е минал тук, не знае, че ограничението е 60 и е нормално да не се види този знак, тъй като е много скрит, човек си минава с 90 и бива глобен. Ето тук седи патрулния автомобил, бива глобен за превишена скорост.